Няма ли да ме снимаш, шефе, как пием кафето? Веднага, бате. Искам да го направя, ще го кача във Фейсбук за всички, а и Врачански си има такива сайтове, ще и малко реклама. И е така. А откъде си? Катър Сентуки? Катър Сентуки. Не си имам. Аз съм от Врачец. О, къде близо е? Да. Браво. Браво. Разбираш румънски? Разбираш румънски? А що ти, tu știu. Tu știu românește? Si. E de unde? Vrășeț nu e влахуле. Si. Май там малко, да. Да става. Аз съм служил трудовак преди много години, 50 години още, ти не си бил раждан. И до мене от едната страна циганин, от другата страна влак. Румънци. Румънски влак, от Видинско, понеже във Видинско съм бил. А под мен е турчин. И за 2 години ги направи горе-долу говоримо и двата. Откъде си? От Ломско едно село, ама тук съм във Враца от 40 години. И така. Вървеха ми езиците много и прихващам с това. Айде тук обувите блузки. Чудо. За всеки го по нещо има. Айде.